Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще се пораздвижим. Хващам си любимите пудовки и ще направя малко упражнения с тях. Така, първото упражнение, което ще направя, са 10 повторения на изтласкване. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сега правя 10 вдигания с лява ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 с дясна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 с двете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и последно упражнение 10 swing squat. Или всъщност знача. 10 знача. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е. Стига, може да бъде кратко, но за сметка на това беше леко. Живи и здрави, машинки, до утре. Чао!